Накратко да ви покажем какви са новите неща при работа с формата на заложния билет. В полето информация за залогодател добавихме отметка за това дали той е собственик или пълномощник. По подразбиране полето не е отметнато, което означава, че залогодателят е собственик и тогава при печат на заложен билет в декларацията се визуализира единствено текста, който касае собствеността на заложената вещ. Ако се постави отметката, това означава, че клиента не е собственик на заложената вещ и тогава в декларацията текста се сменя и в него се изисква попълване на данните за упълномощеното лице, залагащо конкретната вещ. Друго ново, което имаме в формата на заложения билет е при статусите на сделката. Виждаме добавени нови бутони, означаващи нови функционалности. Към всеки един от тях за ваше удобство сме направили и подсказка, за да ви помага при работата с програмата. За всеки един от тях ще ви бъде направен отделен видеоурок. В досието на заложния билет сме добавили нови раздели, като в раздел плащания отразяваме историята на плащанията по конкретната сделка. В най-горната част имаме началния статус на сделката, кога е сключен първоначално и при каква главница. В табличката за частични плащания са отразени всички плащания по тази сделка, било то по главница, по лихви, такси или предплатено, ако има нещо по конкретната сделка. В случай, че има допълнителни дадени суми към заема, те биват отразявани в ето тази табличка. Най-отдолу в текущи лихви и такси е актуалното състояние на сделката или това означава активната главница, която е към момента след всички отразени плащания по нея, по този залог. Дължимите лихви и такси към настоящия момент, както и общо дължимото по сделката. В раздела снимки сме дали възможност да можете да си качвате снимки на заложените вещи по конкретния залог. Раздел документи сме събрали всички печатни документи, които са издадени по конкретната сделка, като най-отгоре са оригиналния заложен билет и разходния ордер към него, които в случай на нужда да може да си разпечатате. В списък отдолу са изредени всички плащания, които са извършени по сделката, с възможност съответно да бъдат разпечатани и документите към тях.